Съставът на ЦСКА излетя за Кишинев с група от 21 футболисти. Старши треньорът Стойчо Младенов ще разчита на двама от доскоро контузените си играчи, с които се надява да спечели тежкото гостуване. Александър Тунчев и Тони Силва със сигурност ще подсилят отбора и така ще се опитат да спасят честта на клуба. Червените гостуват на Зимбро в четвъртък от 20 часа българско време. Първата среща, играна в София, завърши 1-1. Това е двубой от втория предварителен кръг на Лига Европа. Заради присъствието на екип на една от големите български телевизии, с която е в конфликт Стойчо Младенов, наставника забрани на играчите да говорят с журналисти, а и самият той не пожела да застане пред микрофоните. В самолета се качи и един от финансовите благодетели на клуба в последно време – Ивайло Манджуков.